След като последните седмици ставаме свидетели на изключително недоволство на продължаваща вече пореден ден стачка в държавните железници и изявление от страна на синдикатите най-вече за протест и срещу пенсионната реформа, още един сектор в държавата се готви за протест. Това са работещите в затворите. Какви са техните мотиви и причини за това недоволство? Ще говорим сега в студиото. Цветан Михайлов, член управителния съвет на синдикат на служителите в затворите, и Емил Велков, член на този съвет, са в студиото. Добро утро! Добро утро! Казахме, че готвите всъщност, умисляте много сериозен протест заради условията, в които работите в затворите. А кои са конкретните причини за това? Конкретните причини за това са прекъснатия. Въобще, ако може да се говори за прекъснат, по-скоро изобщо до тук не започнал диалог с Министерството на правосъдието. Може би е добре да уточним, че ние сме много млада организация, създадена през 2009 година. И това подсказва, че има и обективни причини за това забавяне на диалога. Какво липсва в диалога? Казвате прекъснат диалог, липса на такъв. Какво точно, къде се къса? Имаме предвид това, че всички досега поставени от нас въпроси за разглеждане преди всичко и оттам насетне търсене за решения, като от наша страна винаги сме заявявали готовност за съдействие към отговорните институции, професионално политическо ръководство, но до тук можем да кажем, че нашия анализ показва изключително ниски резултати. Просто, ако трябва да го кажем с прости думи, нищо от това, което сме поставили като въпроси, пак повтарям, не е точната дума, дори искания, не е претърпяло развитие. Какви са вашите конкретни искания? Всъщност, от какво сте недоволни след проведено на 5 декември заседание в Правосъдното министерство, казвате, че се демонстрира пренебрежение към работещите в българските затвори. Конкретно на какво се дължи тази ваша оценка? Ами пак ще го повторя това, където каза колегата. На 5 декември, пак след събранието, не се реши нито един въпрос. Какви са въпросите, които какви искате въпросите, да се решат конкретно? Най-голямия проблем, където е, това е, че нямаме кадри. Или може би процедурата за приемане на нови хора е много бавна и тромова. И се получава така, че при напускане на наши служители в момента, тъй като много напускат в момента, поради пенсионната реформа, и си трябва поне 6 месеца, за да дойде нов служител, който да застъпи на работа. И колко оттам хора в момента работят и какъв недостиг има? Ами под минимума сме, който би трябвало да бъде. И все още продължават да напускат наши колеги, а новите ще дойдат след 6 месеца и разбирате, че той като дойде не може да влезе веднага в работата, а ще трябва поне 2 години, за да се научи, защото какъв там си е специфична проблемът работа. Проблемът за този дълъг срок? Административни процедури? Административни процедури са. Може би е добре да кажем, за да бъдем коректни, че проблема с щатната необезпеченост не е от днес. Той се дължи на простия факт, че в последните 20 години, а може би и повече, българските затвори остават встрани от вниманието на управляващите, които и да са те. Добре, сега има нов министър, назначен от преди няколко дни. Така имате ли надежда, че диалог може да бъде възобновен и да постигнете всъщност някакво съгласие по исканията, които имате? Значи, след публикуваната в медиите наша декларация, имаше бърза реакция от страна Министерство на правосъдието. Станахме свидетели на едно изказване на главния директор господин Митко Димитров в ефира на Националното радио, в което той изрази позиция, с която подкрепи изцяло действията на синдиката, направи така една своеобразна оценка на труда, който полагат служителите. Това възроди много надежди в колегите. Отзивите сред тях са много добри. Очакванията към него изключително високи след това негово изказване. Стана дума, нали, питате конкретно за очакванията от новия министър.
Естествено, че имаме такива очаквания от страна на управителния съвет на синдиката. Те са умерено оптимистични, предвид повечето информация, която имаме от останалите служители, информация от кухнята, пак във връзка с финансовите затруднения, но силно се надяваме, че с една гъвкавост и търсене на допълнителни възможности от бюджета, с който разполага дирекцията, могат да бъдат задоволени като за начало. Казахте, че един от основните проблеми е текучеството. На какво се дължи това? Заради финансирането ли, което стана дума, че също е един от основните проблеми? Не само заради финансирането, значи текучеството, според мен, е проблема с условията на труда, тъй като условията на труд при нас са страшно занижени. Разкажете ни повече за това, в какви условия работите. Първото, което е нещо, материалната база е много стара. С годините, не мога да кажа точно колко години, аз работя там 17 години, преди това е била, много стара. Стигаме до там, че нямаме тоалетни, нямаме мивки, където да си измием ръцете, тъй като постоянно се правят обиски на лишените от свобода и задържаните под стража. Това е при всяко влизане и излизане от килията и може би това е един от проблемите. Тоест, вие на голямото текучество. Вие ще настоявате и за допълнително финансиране. И за подобряване на условията на работа. Това е най-вече условията на труд. Колко пари са необходими? В тази връзка не сме особени оптимисти. И ще кажа конкретно защо. Защото в момента предстои разглеждане на законопроект за изменение на закона за изпълнение на наказанията, в който се предвижда срока, който беше предвиден по досега действащия ЗИН за подобряване на условията в затворите, това се случи към 2013 година, в момента се предвижда промяна на този текст и увеличаването на срока с нови 6 години, което е достатъчен мотив за нас да считаме, че след като по всяка вероятност няма да има достатъчно финансови средства през това време за подобряване на материалната база, която фактически е мястото за живот на лишените от свобода, но и нашето работно място, на практика няма да има пари за персонала. Колко пари са необходими още допълнително в бюджета, според вас? Ако трябва да говорим сериозно, до нас никакви цифри до момента не са постигали. Затова говорим и за слаб диалог, тъй като ние, за да излезем понякога с аргументирано становище, на нас са необходими именно тези цифри, с които ние не разполагаме. И сега, каквото и да кажа, ще бъде несериозно. Ще настоявате ли за повишение и на заплатите? Разбрахме, че условията не са толкова добри, но все пак и така и възнаграждението е едно от нещата, които може да мотивира човек да започне работа. Очевидно при вас има текучество и може би това е един от проблемите, който също трябва да бъде решен. Разбира се, че по наше мнение, социалният статус на служителите е доста нисък. Ще направя едно сравнение, без да искам, отново казвам, да влизаме в някаква конфронтация с лишените от свобода. Никой надзирател по принцип не желая умишлено това да се случва, но в публичното пространство се появявали информации, че издръжката на един лишен от свобода възлиза на около или малко над 1000 лева. При положение, че средната заплата на служителите в сектора е не повече от 600-700 лева, само по себе си това е парадокс. Да отговоря конкретно на вашия въпрос, значи за момента увеличение на заплатите няма да искаме, но има едно изоставане в някои социални плащания по закона за МВР, които винаги в системата на затворите биват индексирани с много голям срок на закъснение. Ще се опитаме там да акцентираме и даже не да само да акцентираме, ще бъде едно от първите основни наши искания. Кажете ни, ако не ви чуят и този път, да очакваме ли протести? Какво предвиждате? Разбира се, да. След като след 2 години разговори с Министерство на правосъдието няма никакво раздвижване по нещата, нормално е да излезем на протест при положение, че пак не ни чуят. Каква форма ще изберете? Обмислили ли сте? Значи ние нямаме право на ефективна стачка, така че ще протестираме. Допълнително ще се реши това заедно с, предполагам, с колегите от сектор сигурност.
Доколкото знам, на 16 декември предстои среща в Правосъдното министерство. Точно така, след този разговор ли да очакваме евентуално да излезете на протест, ако няма постигнато споразумение? Да, след този разговор. Да очакваме този месец, вместо да празнувате празниците, да протестирате, така ли? И не можем да с точна дата, така сега не може да кажем. Не е въпрос на желание. Има така сериозен, няма да привлича, ако кажа, натиск от страна на някои дружества. Дори в седмицата преди изборите беше възможен такъв локален протест от страна на управителния съвет. Положихме достатъчно усилия, осъзнавайки, че не е дори от професионален интерес да се стига до такива неща. Значи, ние сме хората, които ако по някакъв начин създадем предпоставки да не протича нормално ежедневната дейност за затворите, след това да обираме всички последици. Тоест, вие искате по-скоро диалог, не толкова протест и решаване на проблемите по метода на разговорите, точно, а не с други средства. Протестът не е решение на въпроса. Но пък сте изправени до стената. За момента ще продължим да следим развитието на този проблем. Благодаря ви много за разговора. Сега останете с новините в 8, а веднага след това с рубриката на Иван Такев да разлаем кучетата, в която днес ще стане дума за това болна ли е демокрацията от своите медии. Темата ще коментират Орлин Спасов и Иван Бакалов.